Здравейте, аз съм Мич, сме на Extreme VBG и това е втория епизод тук на нашия сървър. Дуневски сървайвър или братоците? Да, братоците. Значи, Алекс е някъде натам, гони зайците. Гони дивото момчето. Дивото зъбе. И някъде натам обикаля. Да търси Само храна. 3 зайка. Убих 15, сигурно най-малко 10 зайка и ми дадоха 3 месо. Само 3 зайка месо. Път тия зайци са рахити, значи. Тия зайци са луди. Луда крава, брат. Знаеш колко ще бъде в полза, ако беше някъде тук крава? Колко ще бъде хубаво, приятно. Пекане. Не го запушва вече ек. Тук ни трябва да бъде за пекане на руди. Ама пречи ми тука. То тук е точно спална. Чакай, дай да го пренесем тогава. Ма ти го да пуши цели. Давай, пуши. Не, чек. Фак. Имаш ли кофи? Почивам по-обощ. Да видя, че да видя какво има. Ще трябва за малко да ти махна камъка. От единия чест го махни и сложи в другия. Ето. Знаеш какво е тук? Разделено. Е тук, така го оставям. Едно колкото да има. Голям замък ли ще правим или не? А? Голям или не? Не, в смисъл няма да е нещо грамадно. Ще е някакъв миниатюрично. Среден. Защото гледай колко камък имаме, бе, човек. Чакай бе, тук нямаше ли океан? Това, да, наблизо има океан. Я чакай, искам да ходя го видя, защото имам план. Да завземеш Китай. Не. Всъщност и това е добра идея. Значи... Искаш ли мусо? Не, на къде е то Мусо искаш ли? Да. Остай го в честовете. Да, ето, даже е близко. Ръка посред пустинята ли откри? Бе, що не ми дава да отворя честа? Мале, още не мисля такова. Не ми дава да отворим вече честовете. Отвори. Всъщност... Отвори, бе, тъп! Разгеле, най-накрая реши да ми отвориш чест. То не е нещо голямо, ама... Ще направим тук нещо като пристанище. Не, я чакай. Да ловим риба. Искаш ли да отивам да лова риба всъщност? Не сме убили паяци. Вярно. Тук ще издигнем един небостъргач. Това човек нещо в сървъра почна да лагва. На мен не мила. Сигурно, защото снимам и нали аз съм хоста и... Обаче на мен ми трябва храна. Добре, знаеш сега какво? Почваме да правим спална. Окей. Помощ искаш ли? Не. Не, от тебе искам помощ да слезнеш долу и да копаеш в мината. На мен ми трябва храна. Добре, аз съм на 3 Чакай, ще се кача нагоре. Там нагоре по принцип има доста зайци. Дивото зове. Аз съм на 3 бутчета. И аз? И не знам колко дълго ще живея. Зайци. Чай, аз май се изгубих. Три зайка, да. Не, виждам те. Ще живея. Ела, бе. Чакай, това е зърцо. И не ми тропи нищо. Ето. Рахит. Дай, куче. Аз всъщност имам достатъчно материали да започна. Да. Само един заек ми пусна. Да, определено вече имам материали за... Замика. Имам 3 стака и половина. Обаче човек не знам. Какво правя, не мога да открия зайци наблизо или крави или телета или каквото и да е там, бе, човек.
То аз съм готов, ама тук спална не е готов. Това е проблем. Не сме го правили още. Некъде тук. Из надрата на Китай има ли нещо? Зайци, зайци, зайци. Мистър Заяц, къде си? Мистър Заяц. Поне няма да се оплакваме, че нямаме пясък. Имаме в Изобеле, мога да направим стъклен дворец. Дай не играя. Оставим. Няма смисъл, знаеш какво може да направим? Може да направим един небостъргач, който да е целия стъклен. Имаме... крави! Yes! Браво, бе! Знаеш какво може да направим? Имаме толкова много санд, може да направим един стъклен небостъргач. Да, чухте. Ще стане яко. Аре бе! Опа, тук. Аре бе, тъпа крава. Добре, добре. Даде едно месо. Втора крава. Искаш ли да опитаме крава? Да си имаме две крави да опитаме и да имаме още милиарди неща за ядене. Ма аз ги убих вече. Още една крава. Те ще дойдат още. То тук около спална често има накрая. На един бут съм, свински бут. И 4 паражоли от крави поне дават нещо за разлика от зайците. Поне да дават, че... Кравите хранят най-много от всичко. Аре, мисля ставам. Да ставаш? След малко. 5 минути беше. Защото... Ето, 4 зайка и 4... Такова, как се кажеш? 4 зайка и 4 свински котлета. Ама агнета, прасета, yes! Браво, браво. Не съм овец на котки. Така е. Ще трябва да... джунгла. Близост. Добре, това е странно. Арбе, тъпо парасионко. Имам идеи как да стане, нали? Това човек, аз не мога да пипна прасето, разбираш ли? Не мога го докосна. Ама все пак пускат. Много често пускат прасето. Три паржоли! 3 паржоли от едно прасе. Окей, това е убаво. Значи е било хранено яко с трева. Направо. Че даже щел да се гътне от трева. Аре бе! Ела бе, парасьо. Добре бе. Защо не мога да взема паржолата? Ето, махи. Само тия магари ги прави като тако. Кое? Като се снима. Кои? Тя не можеш да пиеш, нищо не можеш да правиш. Не мога да взимаш айтеми. Защото яко се товари процесора, докато снимаш. Добре, 10 паржоли. То ми върви с 16 FPS. Яко ти лагва, значи. Да, той така и сървъра почва да... Не, то не ми лагвам... Даже и на мене сървъра почна ми лагва. FPS да ми дропва. От сървъра. Ние приключихме и с дърта. Нямаме вече дърт? Това е интересно. Днеска имах писана работа по-руски, защото моите съученици са от качалки. Общо взето. А на мен днеска... Айде, няма да казвам какво стана, че... Тия от моя клас гледат и като ги знам какви са порти, ще кажа... Сега идвам. Окей. Значи този клип ще е с поуправяне на спауна. Един клип ще е с построяването на самия замък там, където е, нали, спауна.
Ето ние приключихме с дърта вече. И трябва, в смисъл трябва да се оправи, защото така е тъпо. Окей, айде, аз ще паркирам храната и вече се оттеглям. Окей, Мисля, че се изгубих. остави си айтемите по честовете да мога, нали, я взимам. Защото аз ще довърша малко тук и аз ще ставам. И няма да ставам, ама ще такова. Ще играем с на CS. Да, може да изигра един компетитив. А пък аз много скоро ще вдигна от първи ранг. Не, ти сега в момента си първи. Да, знам, че съм първи ранг. Още в самото начало. Опа, умирам вече. Мене ми лагва на куче. Мисля, че съм наблизо. Ах, фак. Ето те. Не съм се изгубил. Значи наблизо има разведник на прасето. Супер. Ти на колко лут си? Аз трябва да запиша спална къде е, защото... Сет. Остави си е тук в този чест, където е с тия рудите нещата. Чакай, тук ще си запомня спаун поинт. Спаун поинт. Нямам ще- право за командата. Ето, яко месо. И дай да направим втора фурна. На четвърта фурна. То ние нямаме кабелстон, аз го употребявам за това. Имаш ли дърт? Да. Не, Я- нямам. Малко такова нещо. Тук бутай. 5, 6, 7, 8, 9. 9 кабелстон, за да взема втора фурна. А, За да взема четвърта фурна, се обърквам, човек, разбираш. То за фурна колко беха? 8 ли? Да. Така. Сами трябва дърт да мога да оправя спална. Така. Слагам всичко. Имаме ли лава все още? Лава. Да. Не. Това е лошо. Нищо, имаме в изобили дъски. Ще ги ползвам тях. Да направим ли мини ракичка или? Не, за сега нищо да не прави. Сега ще е за събиране на ресурса, тук няколко клипа. В началото. Добре. Има ли пръст, лека му пръст? Да, сложи да се пече храна, направи, нали там Да. фурни. Направих фурна, всичко се пече. Първо зайците, после. Я чакай са. Като употреба дърта, искам да ме убиеш. Що? Да видя къде е спална. Близо е, доста е близо. Да почнеш там ли замък да правиш? Да, в смисъл където е това, там ще е замък. Взимам пръст. Леко му пръст. Я чак сам, къде си? Тук съм. Я ме уби, чак само си оставайте ми. Айде, удри! Удри, уйче! Айде готово. Радвай се на живота. Чакай сега. Тук е спална. Добре, човек, чуда се, защо като пясъка пада, а пък пръста не? Тук където е дупката е спална, да не я запълниш. Я дупка. Там има в дърта, то новия. Има такова. Тук където си отбелязал ли? Тази дупка ли? Не бе, ела тука. Там. Там, където запълвах. Допреди малко. Значи там е спална. Да бе, там. Имам един стак, почти 2 стак пръст.
Имаме и голд. Това е добре. Обаче... Искаш Сам... да правим? Не! Ти защо запълни дупката? Как? Чакай са, чакай. Ела да ме трепеш пак. Ще отрепи ми. Ти можеш да се самоубиеш през конзолата, но така не е удобно. Давай, удри. Не искам да гледам как се ръчкаш. Ето. Не я запълвай този път. Ще я отбележа с пясък. Да. Човек, ако имаше блокострел, знаеш колко ще да ми бъде удобно? Ето, ама няма. Или цемент, или бетон. То бе друга бетон, право да ти кажеш. Не разрушим бетон. Ноки. Това е направено на ноките. Окей. Сега почваме тук да цепиме яко. Абе, къде е пясъка, бе? В мен има 41 пясък. Ето го. Не бе, аз се питам за спална. Промени ли са текстурата на пясък? Абе, ти от кога не си играл Майнкрафт, бе? От година? Откакто правихме метрото. Да. Не искаш ли да го довършиме някой ден? Искаш ли някой ден да го довършиме? Може. Обаче колко сам събрахме. Да почнем ли в стъкла правим? Производство за стъкла. Да. Не прави все още. Обаче... Базик просто века. Обаче като такова като... Ба човек, ще ни трябват много диаманти просто. Ама ужасно много. Не ужасно много, ами колкото докато не ни доскоче от диаманти. Я ще купая тук пясък, ти хой събира там санд. Такова да е земя, да, същото. Слушай. Има ли някаква храна тук? То санд, дърт се същото. Добре, днес учихме по-английски, че санд било мръсотия. What the fuck? Да бе, аз си казвам на госпожата, бе, госпожо, в Майнкрафт дърт по принцип е земя. Тя каза, не е мръсотия. И аз си викам, явно Майнкрафт лъжат. Има две значения на дърт. Да, ама тя каза, че... Аз я питаха, добре, а дърт няма ли друго значение? И тя каза, не. В смисъл, госпожата ли нещо е в грешка или Майнкрафт, ама по-скоро е госпожата, защото когато е Майнкрафт колко години е и те няма да се усетат. В смисъл, чакай са. Ето, то си пише дърт по същия начин. 2009 до сега са минали 6 години. Да. Тя се заблуждава, има две значения. Мръсно, дърт, мръсотия, мръсно и кал, евентуално, пръст. Да, ама тя каза, че няма второ значение. То кабелстон тук го бутай и с такова. Да, ти нещо мютно. О, фак, колко много пясък.
Окей, явно нещо има работа. Добре, значи това е това. Опа, това ми трябва. Ето го, дойде. Обаче, защо не говори? Печете се. Значи, тук какво трябва да правим? Ето, както виждате, ето ще е замък. Не е така. Няма да е много голям. Окей, тук съм. Окей. Ако се чуете какво е пито, няма IP, ние сме на едни компютри. На една мрежа. Така Да. нарече. О, знаеш какво аз направо семята? От 8... От... Хубаво ли бе? Не бе. И лопатата ми почина в гроб. Окей, имаш ли дърт? Ядай. Стаки 13. Супер, малко е. Не, на мен. Малко е, да, малко е. Колко ще бъде голям този замък, бе, човек? Не бе, няма да е голям, просто той ни е, в смисъл, ние доста ще се разшириме. В смисъл, няма само тук да се оцелява. То сигурно зад е то хълм е там. Окей. В смисъл, ние няма само тук да е някакво обикновено оцеляване. Тук ще има и железопътна линия до другия край на света и ако открием гъбен байом, контрабанда на магически гъби. Тук ли си? Жив ли си? Почина ли в туалетна? Починах в туалетна. О, фак. Значи, че мечът ти върши добра работа като лопата. Какво? Да, мечът ти върши хубава работа като лопата, пробва да ти кажа. Бързо копае. Сравнително бързо. Дано да не е много кален, за да го сложа пералнята. Едно. Айде бе, айде не после. Опа, чакай да си гледам женския скин. Не, това трябва просто да го правя с този женски скин, не знам как, ама... С въздух и магия и мераки ракия. Да. И кирката върши по-хубава работа като лопата от меча. Гарантирано качество от Китай. Мале, аз си помислих, че тук 14 ще стигна, то един стак не стигна. Къде се намираш ти, бе, човек? Ето тук съм, бе. Аз те виждам. Имаш още дърт. Да, 35. Дай. Мятай. Опа. Упс. Чакай тук са да видим дали тук, ама ако се сети да дойде. Всъщност е тук, ама. Добре става, сравнение с при какво беше. Само, че това там трябва да се бутне. И е това. Не е много, но не е и малко. Умрях, ти ме убита пак просто. Не, what the fuck, защо там се спална? Какво стана? Я чакай да те убия. Чакай, искам да си взема нещата. Не, аз ти ги взех. Мене са. Добре. Ела са. Чай да те ръчкам газо. Не бе. Така.
Хубаво е. Чакай сега. Тук. Я чакай пак да те убия. Я сега се разпълни. Добре. Защо? Я чакай, я мен е такова. Чакай само оставя айтемите. С ръката в газа. Я сама я уби. Чакай в газу. С ръката в газа. Чакай, ще си затворя очите. Айде бе, по-бързо. Ти нищо не ми взимаш. Че те взимам. Айде бе. Виждаш ли, че те ям бавно и мъчително? Не! Умрях като... Изядох тотално. Е на различни места. Да, това е гадно. Добре, да се каже, че тук ще е спална. То мисля, че това е нормално. Ама само, че то спамва на едни и същи места, не на различни места, то на само на определени места, на тия, където ние сега спавахме. Трябва да открием пшеница, за да вземем крави. Искаш ли да почнем фермичка? Хлебчето да печеме. Не бе, просто задръж копчето. Задръж копчето и само наляво Не, така е по-бързо. Как? Така е по-бързо, като цъкаш много пъти. Не. Като задържиш и ти нон-стоп. Да, на мен е така е по-бързо да чупиш. Обаче и много лагва. Просто не се търпи. Не, като го правиш, това е много лагва. Добре, значи бавно по бавно. 10 зърна вземах. Аз 26. Окей, къде да отбележим да ни бъде как скажеш, нивата? Сега ще ти кажа. Чакай, дай да ги бутнем всички такива. Всичките тревички. Да, то толкова лагва, че аз не знам какво правя в момента. Я ти бутай, аз ще такова. Сега да оправя тук. Майко, колко трева имам да копам. Ние вече имаме един стак семена. Обаче градината... Сега ще ти кажа къде е. Нивата. Да. Чакай само... Аз бутнах доста зърна. Тук. Тук. Ама, чай, няма да я правим още. Чай да направим първо спална, аз сега го... Добре, знаеш какво е? Приключваме с този клип и следващия клип ще е такова. Нали ще правим това? Ще правим спална. Да. Окей. Това беше от мен, това беше от Алекс. Не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате за канала, да споделите клипа, може и вашите приятели да го видят. И до скоро! Кажи чао! Чао! Пип!